Salmi certeza grabata orboto sesto. Betul? 내가 자에 어쨌든 그래 저들이 молитва Божия Моисей, Господи, Ти си бил обиталище от род в род. Преди да се родят планините и да си дал съществуване на земята и вселената, от века до века, Ти си Бог. Превръщаш човека в пръст и казваш: върнете се, човешки синове, защото хиляди години са пред Тебе, като вчерашния ден, който е преминал и като нощна стража. Като в порой ги завличаш. Те стават като сън. Сутрин са като трева, която пораства. Сутрин цъфти и расте, вечер се окоцява и изсъхва. Амин. Амин. Галя, изключи си ефекта. Ефекта си изключи. 카운트다운 인생이란 제목으로 같이 은혜 А днес темата живот с обратно броене. повторите. Живот с обратно броене. 혹시 스스로에게 이런 질문을 던져본 적이 있으신가요? Задавали ли сте си понякога този въпрос? 내가 사는 이 삶 과연 무슨 의미가 있을까? Какъв е смисъл на този живот, който живея? 우리가 태어나는 순간부터 카운트다운 되는 인생을 살아갑니다. От момента, в който се родим, животът ни се отброява обратно. 매일 매 순간마다 우리의 생명의 달력은 한 장씩 넘어가고 있어요. Всеки ден, всеки момент, календарът на живота ни обръща страница. 이 사실을 인식할 때 우리는 경이로움과 수고람을 느끼게 됩니다. Когато осъзнаем това, изпитваме чувство на удивление и дълбоко чувство на 마치 страхование. 극장에 들었을 때 티켓에 영화의 시작과 끝이 찍혀 있듯이 Точно както билетът за кино има опечатан начален и краен час. 우리 인생에도 시한부라는 도장이 딱 찍혀 있습니다. Животът ни също има опечатан срок в времето. 그렇다면 이 유한한 시간을 우리는 어떻게 살아야 할까요? И така, как трябва да живеем това ограничено време? 시편 90편은 모세가 유일하게 직접 쓴 시로 알려져 있습니다. Псалм 90 е известен като единствения псалом, написан от Моисей. 그는 이집트 왕궁에서 40년을 살았고 Той е живял 40 години в египетския дворец, 또 미디안에서 40년을 살았고 40 години в Мадиан 그리고 이스라엘 백성들과 함께 광야에서 40년을 지냈습니다. и 40 години в пустинята с израелтяните. 이렇게 모세는 120년 동안 경이로운 삶을 살았던 것입니다. По този начин Моисей е живял забележителен живот от 120 이 години. 시로 모세가 광야 가네스 바네아에서 기록했던 것으로 추정이 됩니다. Смята се, че този псалом е написан от Моисей в Кадес Барни в пустинята. 모세는 그곳에서 12지파에서 12명의 정탐꾼을 세웠고 Там Моисей назначил 12 съгледавачи от 12 племена. 가나안 땅을 40일 동안 정탐하게 보냈습니다. И ги накарал да изследват хананската земя в продължение на 40 дни. 정탐을 마친 후에 두 사람은 포도송이를 메고 돌아왔고 След като завършили съгледването си, двама се върнали, носейки гроздове. 여호수아와 갈렙은 믿음으로 보고하기를 그들은 우리의 밥이다. Исус Навиев и Халеб с вяра съобщиха: те са ястие за нас. 하지만 나머지 12명은 부정적으로 보고하기를 우리는 메뚜기 같다. Но останалите 10 съобщиха отрицателно: ние сме като скакалци. 백성들은 부정적인 말에 감동을 받아 하나님을 원망하며
가나안 땅 입성을 거부했습니다. Хората трогнати от тези отрицателен думи, роптаяли против Бога и отказали да влязат в Ханаан. 그 결과 하나님께서는 그들의 불신앙을 징계하셨고 В резултат на това Бог наказа неверието им. 20세 이상 출애굽한 자들은 광야에서 다 죽게 했으며 И онези, които били напуснали Египет на възраст над 20 години, били осъдени да умрат в пустинята. 정탐한 날수 40일을 1년으로 계산해서 40년의 광야 유랑이 시작된 것입니다. Започнали 40 години скитане в пустинята, като 40 дни на съгледване се броили за една година. 이 사건 후에 모세는 인생의 본질에 대해서 이 시편을 기록했을 것입니다. След това свитие Моисей написал този псалом, който прониква в същността на живота. 1절 뼈로 붙들으시죠. 내가 자인 어쨌든 Господи, Ти си ни бил обиталище от род в род, преди да се родят планините и да си дал съществуване на земята и вселената от века до века, Ти си Бог. 아멘. 모세가 3,400년 전에 이런 엄청난 신앙 고백을 했습니다. Моисей направи това дълбоко изповедание на вярата преди 3400 години. 하나님은 우리의 영원한 거처가 되시고 피난처가 되신다. Той призна, че Бог е нашето вечно обиталище и прибежище. 삶이 시작되기도 전에 이 거대한 우주와 지구가 만들어졌고 Преди дори да започне живота ни, тази необятна вселена и земята бяха създадени. 이 우주와 지구가 만들어지기 전에 하나님은 이미 계셨다는 거예요. И преди дори тази вселена и земята да бъдат създадени, Бог беше безсмъртен. 영원부터 영원까지나 많은 인간의 시간을 초월한 개념입니다. Фразата от века до века е концепция, която надхвърля човешкото време. 하나님은 인간이 상상조차 할 수 없는 초월적인 그런 분이세요. Бог е свръхестествено същество отвъд човешкото въображение. 우리 인간은 흙으로 왔다 흙으로 돌아가는 존재이지만 Ние произлизаме от пръст в пръст и в пръста се връщаме. 그분은 영원히 변치 않으시는 우리의 피난처가 되시다는 Но Бог 것입니다. е нашето неизменено прибежище. 그러면 영원하신 하나님 앞에서 우리는 어떤 모습일까요? И така, как изглеждаме пред вечния Бог? 그래 저들이 쓰지요. 내가 자이노 그래 저들이 우리가 Превръщаш човека в пръст и казваш, върнете се човешки синове, защото 1000 години са пред тебе, като вчерашния ден, който е преминал и като нощна стража. Амин. 인생에 대해서 정말 충격적일 정도로 솔직한 표현을 하고 있습니다. Това е наистина шокиращо честен израз за живота. 모세는 인생을 티컷이라고 표현을 했어요. Моисей описва живота като пръст. 하나님 앞에서 천년은 지나간 어젯밤과 같이 짧다고 말하고 있습니다. Бог казва, че 1000 години пред... той казва, че 1000 години пред Бога са толкова кратки, колкото вчерашния ден, когато е отминал. 우리 인생이 볼 때 천년이 길게 느껴지지만 От нашата човешка гледна точка, 1000 години може да изглежда дълго. 하나님 보실 때는 단 한 사람의 인생에 불과하다는 것입니다. Но от Божията гледна точка, това е само живот на един човек. 아담은 930살, 노아는 950살을 살았어요. Адам живял 930 години, а Ной 950 години. 그래서 영원하신 하나님 앞에서는 천년은 그냥 하나의 점에 불과하다는 거예요. Така че пред вечния Бог 1000 години не са нищо повече от точка. 어릴 적 시골교회 한 전사님이 파송되어 오셨어요. Когато бях млад, един проповедник беше изпратен в селска църква. 당시 신학교에서 졸업한 전사들은 시골교회에 보내는데 По това време семинаристът, завършили семинари, бяха изпратени
изпратени в сельски църкви, за да служат в продължение на една година. 그들은 복음을 전하기 위해서 집집마다 방문을 했습니다. Той ходеше от брата на брата, за да разпространява Евангелието. 그가 한 집에 앞에서 계십니까 소리 지르자 Когато извика в една къща, има ли някой? Отвътре се чу слаб звук. 그 안에서 희미한 소리가 들려옵니다. Да, чу слаб звук, да. 그래서 문을 열었는데 사람이 안 보여요. А за това отвори вратата, но там нямаше никой. 그래서 다시 한번 계십니까 소리를 지르자 И така попита отново, има ли някой? 다시 희미한 소리가 И 들려옵니다. отново от някъде се чу слаб звук. 그래서 방을 열고 들어가 봤더니 가구 안에서 소리가 들리는 거예요. Затова влезе в стаята, за да провери и откри звук и идва от вътрешната страна на мебелна врата. 가구 문을 열고 들어가 보니 열어보니까 한 아가씨가 앉아 있는데 이 뇌성마비 환자. Той отвори вратата, видя млада жена с церебрална парализа, от която седеше там. 그녀는 10년 전에 부모님과 함께 이 시골에 이사를 왔는데 Тя се премести в провинцията с родителите си преди 10 години. 부모는 뇌성마비 딸이 부끄러워서 가구 속에 딸을 숨겨 놓았던 것이에요. Родителите се срамуваха от дъщеря си с церебрална парализа, затова я скриха в мебелите. 그 뇌성마비 아가씨에게 유일한 희망은 라디오를 듣는 것이었어요. Но единствената надежда за тази млада жена с церебрална парализа беше да слуша радио. 그녀는 이 가구 속에서 매일 라디오를 통해서 복음을 듣고 그 마음에 믿음이 Тя слушаше Евангелието всеки ден по радиото, по мебелите и вярата 이 нарастваше. 그때부터 전사님은 매주일마다 리어카에 그녀를 태워서 교회에 데리고 От 갔습니다. тогава нататък проповедникът я води на църква всяка неделя с количка. 근데 문제는 부모가 이곳에 이사 와서 10년이 되었는데 Проблемът е, че родителите 이 се преместиха тук преди 10 години 그동안 뇌성마비 딸을 섬겨왔습니다. и крият дъщеря си, която има церебрална парализа. 이제 들통이 나서 온 동네 사람들이 다 알게 되었어요. Но сега това е разкрито и целият квартал знае. 그래서 부모는 부끄럽고 창피해서 동네 사람들을 피해서 다녔습니다. Толкова засрамени и неудобни родителите започнали да избягат квартала. 그 전사님은 1년 동안 뇌성마비 아가씨를 뉴욕에 태워서 교회에 데리고 가고 В продължение на една година проповедник води момичето с церебрална парализа до църквата с количка. 예배가 끝나면 다시 뉴욕에 실어서 집에다 데려다 주었습니다. И след службата обратно на количката и я отвеждал от дома. 한두 번도 아니고 52주를 그렇게 했다는 거예요. Това не било само веднъж или два пъти, а в продължение на 52 седмици. 그녀의 엄마가 그것을 보고 생각하기 시작합니다. Майка 이 виждайки това си помислила. 예수님의 사랑이 무슨 사랑이기에 저렇게 할 수 있을까? Каква е любовта на Исус, която му позволява да прави такива неща? 나는 내가 낳은 딸도 부끄러워서 20년 동안 숨겼는데 Аз срамувах се от дъщерята, която родих. Затова я криех 20 години. 도대체 당신이 믿는 하나님은 어떤 신이기에 그렇게 할 수 있을까? В какъв Бог вярваш, че можеш да направиш такова нещо? 나도 당신이 믿는 하나님을 알고 싶고 믿고 싶다. И аз искам да познавам и да вярвам в Бога, в когото ти вярваш. 결국 그 사랑 앞에 그 어머니도 하나님을 믿게 되었고 В крайна сметка и майка 이 повярва в Бог заради любовта. 그 가정에 복음의 빛이 비치게 되었다는 것이에요. И Евангелието започна да свети в семейството им. 인생은 짧고 더덥지만 하나님의 사랑은 깊고 넓게 역사. Животът е кратък и мимолетен, но Божията любов действа дълбоко и широко. 아멘. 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 하나님의 사랑은 영원해요. Божията любов до века. 아멘. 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 할렐루야. 모두가 그 하나님의 사랑을 받고 있어요. Ние получаваме такъв огромна Божията любов. 있습니까? Вярвате ли това? 아멘. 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 자, 5절 6절. 5 и 6 стих. 5절 6절.
Като строй забравличаш, те стават като сън, сутринта като трева, която пораства, сутрин цъфти и расте, вечер се укосява и изсъхва. 인생이란 마치 홍수처럼 썰렁한다고 말하고 있습니다. За живота се казва, че е пометен като потоп. 홍수는 갑작스럽고 거침없이 모든 것을 다 삼켜버립니다. Потопът поглъща всичко внезапно и безмилостно. 그처럼 우리 인생도 갑작스럽고 거침없이 순식간에 다 삼켜버린다는 거예요. Точно както животът ни е внезапно и безмилостно поглъща за миг. 그리고 인생이란 마치 꿈을 꾸고 깨어나면 아침을 맞이하듯이 А животът е като събуждане от сън, за да посрещнем утрото. 아침 죽음에서 깨어나면 이미 새로운 세계에서 눈을 뜨게 된다는 것입니다. Когато се събудим от смъртта, отваряме очи за нов свят. 또한 인생이란 마치 아침에 피는 꽃이 저녁에 시들어버린 것과 같다. И животът е като тревата, която цъфти сутрин, но векне вечер. 온 천하를 푸르게 물들이는 꽃들이 아름다움을 자랑하지만 Дивите цветя, които оцветява планините и реките, се хвалят с красотата си. 찬바람이 불면 순식간에 다 시들고 사라져 버립니다. Но когато суха студен вятър, те векнат и изчезват за миг. 우리의 생명도 이처럼 꽃처럼 아름답지만 Нашия живот също е красив като цветята. 찬바람이 불면 순식간에 끝나버린다는 거예요. Но когато духа студен вятър, той свършва за миг. 우리의 삶이 이토록 짧고 더럽다는 사실을 참 공허하게 느끼지만 Фактът, че животът ни е толкова кратък и мимолетен е празен. 하지만 이것은 우리에게 절망을 주기 위한 시가 아닙니다. Но това стихове не е предназначено да ни всее отчаяние. 오히려 우리에게 주어진 지금이란 시간을 이니 얼마나 소중한가. По-скоро, доколко ценим времето, наречено сега, което ни е дадено. 어떤 의미로 채워져야 할지에 대한 중요한 교훈을 주기 위함이라는 И 거예요. също така предоставя важни уроци за това, как да се изпълни значението. 그래서 남은 시간을 정말 가치 있게 의미 있게 만들어가야 한다는 Трябва 것입니다. да направим останалото време наистина ценно и смислено. 아멘. 아멘. 그렇다면 우리 인생이 이렇게 짧은 이유가 무엇일까요? И така, защо животът ни е толкова кратък? 그리고 우리 인생이 고난과 수고로 가득 찬 이유가 무엇일까요? И защо е изпълнен с трудности и труд? 스티업의 세제미. Седми, Защо се довършваме от Твоя гняв и от негодуването Ти сме смутени? Положил си беззаконията ни пред себе си, тайните ни грехове в светлината на лицето си, понеже всичките ни дни преминават в гнева Ти. Свършваме годините си като възишка. 모세는 우리 인생의 고통과 짧은 수명의 원인을 하나님의 진노라고 말하고 있어요. Моисей казва, че причината за нашето страдание и кратък живот е Божият гняв. 그 진노는 인간들의 불의와 죄 때문에 비롯됐다는 것이에요. Този гняв произтича от човешката несправедливост и грях. 우리는 아무도 모르게 죄를 숨겼다고 그렇게 생각하는데 Мислехме, че сме скрити греховете си без знание на никого. 검사도 모르고 판사도 모르고 나도 잊어버렸는데 Нито прокурорът, нито съдията знаеха и аз бях забравил. 그러나 하나님은 우리의 은밀한 죄까지 다 알고 계시다는 거예요. Но Бог знае дори тайните ни грехове. 그 죄악 때문에 하나님과 단절되는 것이고 Поради тези грехове ние сме отделени от Бога и 그리고 우리 животът ни 인생이 е 짧아지게 됐다는 거예요. и животът ни е скратен. 우리는 아침에 화를 냈다가도 저녁에는 화를 풀기도 합니다. Дори и да се ядосваме сутрин, вечерта може да се успокоим. 우리가 감정에 치우쳐서 화를 낼 때도 있고 Понякога се ядосваме заради емоциите си. 화낼 일도 아닌데도 화를 낼 때도 И 있고 понякога се ядосваме, когато няма причина за гняв.
오해할 일도 아닌데 오해해서 화를 내기도 А 하고 понякога се ядосваме заради недоразумения, които не бива да се разбират 그래서 погрешно. 집에 돌아가서 자신의 잘못을 깨닫고 화를 풀기도 합니다. Така че те се прибират къси, осъзнават грешките си и се освобождават от гнева си. 그러나 하나님은 우리처럼 너무 쉽게 화를 내지 않지만 Но Бог не се гневи така, както ние. 한번 진노하면 얼마나 오래 지속되는지 Но, щом го направи, колко дълго трае гневът му. 강야에서 40년, 바벨론 포로에서 70년 동안 화가 풀리지 않았어요. Той беше гневлив 40 години в пустинята. 그리고 하나님이 가장 오랫동안 진노한 날은 400년, 400년. И 70 години в Вавилонски плен. И най-дългото време, през което Бог е бил гневлив, е 400 години. 그래서 하나님의 진노가 풀리기 전에 인생들이 다 지나가 버립니다. И така, животът минава преди гневът му да се успокои. 자, 스티업의 제시 내가 자에노 드레 Дните на живота ни са естествено 70 години или даже където има сила 80 години. Но и най-добрите от тях са труд и скръб, защото бързо преминават и ние отлитаме. Кой знае силата на гнева ти и на негодуванието ти според дължимия на тебе страх. Амин. 현대는 의학이 발전해서 100세 시대라고 그렇게 말을 합니다. Казва, че съвременната медицина е напреднала до толкова, че живее до 100 години. 그래 사실 100년 동안 건강하게 힘을 쓰면서 사는 사람 별로 없어요. Но всъщност е трудно да се намери някой, който да живее здравословно и със сила в продължение на 100 години. 보통 70년, 잘 관리하면 80년인데 Средната продължителност на живота е 70 години, а ако се управлява добре, 80. 그렇게 살아서 자랑하는 것이 무엇입니까? И така, с какво да се хвалим в такъв живот? 고생한 것, 수고한 것, 슬픈 것, 오해한 것을 자랑하는 것이지요. Хваля се с трудностите, труда, скръбите и недоразуменията. 아무리 많은 부와 명예를 얻었다 할지라도 Без значение колко богатство и слава добивате. 결국 그것은 다 두고 떠나야 합니다. И в крайна сметка трябва да ги оставите всичко зад гърба си. 그리고 평생 수고하여 다 얻었다 할지라도 И дори да се трудите целия си живот, 이미 시간은 다 지나가 버린다는 거예요. за да придобиете всичко, времето вече е минало. 모세의 표현대로 우리 인생이 신속하게 날아가 버린다 그랬습니다. Както казва Мойсей, животът ни е мимолетен. 그래서 우리의 짧은 삶과 고난은 우리의 불의와 죄로 인한 결과이고 И така, нашия кратък живот и страдание са резултат от нашето несправедливост и грях. 그 죄로 인해서 하나님과 단절이 된 것이고 И поради тази грехове ние сме отделени от Бога. 그 사실을 깨달을 때 비로소 진정으로 회개하게 된다는 거예요. Само когато осъзнаем това, можем истински да се покаем 그리고 하나님께 돌아오게 된다. и да се върнем при Бога. 아멘. 아멘. 그래서 이것이 은혜예요. 이게 Това 은혜. е благодат. 할렐루야. Амен. 죄를 깨닫는 것이 은혜고 Когато осъзнаем греховете, 하나님께 돌아오는 것이 когато 은혜라는 върнем 거예요. при Бога, това е благодата. 아멘. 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 스티업에 12. 그래, Научи така да уедните си, че да любим мъдро сърце. Амин. 여러분 마음이 지혜가 있다면 남은 시간을 계산해 보세요. Ако имаш мъдрост в сърцето си, пресметни времето, което ти остава. 남은 시간이 30년이라면 잠자는 시간이 10년이고 Ако ти остава 30 години, 10 години за сън, 일상생활 10년, 일할 때 10년 10 години за ежедневие,
10 години за работа. 그렇게 인생이 흘러가는 거예요. Така протича живота. 그래서 우리는 시간을 낭비하지 않도록 Следователно, за да избегнем загубата на време, 우선순위를 정하고 목적 있는 삶을 살아야 합니다. трябва да си поставим приоритети, да живеем целенасочен живот. 가장 중요한 일부터 집중하십시오. Първо се съсредоточим върху най-важните неща. 저는 최근에 선교사들 모임에서 말씀을 전하게 되었습니다. Наскоро аз проповядвах на мисионерски събиране. 내용은 우리가 가진 시간, 재정, 재능에는 다 한계가 있기 때문에 Въпросът беше, че тъй като времето, финансите и талантите ни са ограничени. 내게 있는 이 소중한 자원을 가장 중요한 일에 집중하라. Затова ги призовах да съсредоточат тези ценни ресурси върху най-важните неща. 왜냐하면 우리 인생이 너무 짧다. Защото животът е толкова кратък. 저는 교회에서 설교하는 것이 가장 중요하고 또 긴급한 За 일이에요. мен проповядването в църква е най-важната и неотложена задача. 나간 시간이 다가오면 밤을 새서라도 설교 준비를 다. Така че понякога стоя буден цял нощ подготовки проповедите си. 그리고 목적이 있는 삶을 향해서 씨앗을 심어야 한다. Засядете семената на живот с цел. 우리의 모든 일이 단순히 생계를 위한 수단이 그치지 않고 Цялата ни работи не е просто средство за препитание. 그리고 단순히 내 재능과 능력을 내 성공만을 위해서 사용하는 것이 아니라 Но ние не използваме талантите и собственото си за собствен успех. 내가 속한 공동체에 긍정적인 변화가 일어나도록 사용하라. По-скоро, за да донесем положителна промяна в нашите общности. 나의 전문 지식을 나누어서 약자를 돕고 Споделяме нашия опит, за да помогнем на хората в неравностойно положение. 내가 가진 것을 나누어서 사람들에게 기쁨을 주는 거예요. Или споделяме това, което имаме, за да донесем радост на другите. 이런 사랑의 실천을 통해서 건강한 공동체를 만들어가는 것이에요. Чрез тези актове на любов ние изграждаме здрави общности. 우리를 사랑하기에도 너무 시간이 부족하기 Тъй 때문에 като имаме толкова малко време да обичаме, 미워하는데 시간을 낭비하지 말라는 не трябва да губим време в омраза. 아멘. Амин. 아멘. 스티업의 뜨리나셋 듣죠. 13. 뜨리나셋. 13 назад. Да. Нека заедно 3-4. Върни се, Господи, до Бога и да му се разкажеш кръвите на слугите си, насвичи ни рано смилостта си, за да се радваме и веселим през всичките си дни. Развесели ни съразмерно с дните, които си ни наскърбявал, и с годините, в които сме виждали зло. 아멘. 모세는 우리가 애굽에서 고난 받은 날 수만큼 기쁨을 달라고 강구했습니다. Моисей се моли за радост, равна на броя дни, които сме изтърпяли в Египет. 이스라엘 백성들이 강 애굽에서 종살이 한 수가 한 400년 정도 되는데 Израильтяните бяха поробени в Египет около 400 години. 그때 바로 왕에게 고난을 당한 날 수만큼 은혜를 주소서. Казва, тогава дай ни благодат, равна на дните около страдахме от цар на фараона. 우리도 예수 믿는 것 때문에 직장에서 어려움을 당한 시간들이 있습니다. И ние сме се сблъскали в трудности на работното място заради вярата си в
Jesús. 우리도 그 시간만큼 하나님의 위로와 기쁨을 달라고 간구하라는 거예요. Молете се Бог да ни даде утеха и радост, равни на онези времена. 마치 하나의 엄마가 아이를 키울 때 얼마나 많은 날 동안 고생을 합니까? Точно както майката се бори да отгледа детето си, колко дни се бори тя. 근데 어느 날 아이가 첫걸음을 떼면서 엄마 하고 부릅니다. Но един ден, когато детето й направи първите си стъпки и извика мамо, 그 순간에 고통이 눈 녹듯이 사라지는 것은 엄마가 경험하게 되는 것이죠. точно както ние преживяваме болката от този момент, която се топи като 이처럼 сняг. 하나님의 은혜가 임하면 우리의 지난날의 수고가 다 기쁨으로 바뀌게 되는 것이죠. Когато дойде Божията благодат, миналият ни труд се превръща в радост. Giove сесенатчо, тре, Нека се яви Твоето дело на слугите Ти и Твоята слава пред лицата им. Нека да бъде в нас благоволението на Господа, нашия Бог, да ни ръководи и утвърждавай за нас делото на ръцете ни. Да, делото на ръцете ни, утвърждавай го. 모세는 단지 자신의 세대만을 위한 복을 구하지 않았어요. Моисей не просто поиска благоволение за собственото си поколение, 주께서 행하신 일을 주의 종들에게 나타내시며 но се моля се, нека се яви зелата Ти на 주의 слугите. 영광을 그의 자손들에게 나타내소서. И нека се яви славата Ти върху децата им. 이는 다음 세대까지 하나님의 구원과 영광이 이어지도록 강구했다는 거예요. Нека се молим Божието спасение и слава да продължат и за следващото поколение. 우리의 신앙을 견고하게 하여 우리 세대에서 끝나지 말고 Нека се молим с надеждата, вярата ни да се укрепи, така че да не приключи с нашето поколение. 후손들에게까지 선한 영향력으로 전해지기를 바라는 마음으로 강구했다는 А да 거예요. се предаде като добро влияние на бъдещите поколения. 우리가 행한 선한 일들이 견고하게 되어서 천대까지 유지되도록 강구. Нека добрите дела, които сме извършили, се утвърждава и предадат на 1000 поколения. Амин. 아멘. Амин. 이 정도 될지어다. Да бъде според вярата ви. 아멘. 한 회사에서 일하는 한 형제가 있었어요. Имаше един брат, който работеше в една компания. 그럼 매일 아침에 출근하면 가장 먼저 커피를 2잔을 준비를 했습니다. Всяка сутрин, когато пристигаше на работа, той приготвяше 2 чаши кафе още от сутринта. 한 잔은 자신을 위해서, 다른 한 잔은 옆자리의 동료에게 주었습니다. Едната за себе си, а другата за колегата си, който седеше до него. 그 동료는 교회도 다니지 않았고 종교에 관심도 없었습니다. Колегата не ходеше на църква и не се интересуваше от религия. 그 형제는 그에게 항상 따뜻하게 인사하며 매일 커피 한 잔을 대접했습니다. Но тъй като братът винаги го поздравява се топло и му прилага се чаша кафе всеки ден. 그러자 그 동료의 마음이 조금씩 열리기 시작했습니다. Сърцето на колегата започва да се отваря малко по малко. 그리고 동료가 힘들 때마다 말하기를 힘내세요. И винаги, когато колегата се бореше, той казваше: бъди силен, моля се за теб. 형제는 그에게 항상 정직하고 절제된 태도로 따뜻하게 다가갔습니다. Братът винаги се обръщаше към него с топло, честно и сдържано. 어느 날 그 동료가 조용히 다가와 말합니다. Един ден колегата приближи до него и каза: 요즘 내가 많이 힘든데 나도 당신 따라 교회 가면 되겠습니까? напоследък ми е много трудно, мога ли да отида с теб на църква? 그날 이후로 그 동료는 교회에 다니기 시작했고 예수님을 영접하게 됐습니다. След този ден колегата започна да посещава църква и прие Исус. 그런 간증 시간에 이렇게 간증을 했습니다. По време на свидетелството си той каза: 저는 커피 한 잔으로 복음을 만났습니다. срещнах Евангелието чрез чаша кафе. 그 안에 담긴 사랑과 진심이 제
마음을 열었습니다. Любовта и искренността, съдържащи се в него, отвориха сърцето ми. 그렇습니다. Да, така е. 전도는 거창한 말보다 일상 속에서 사랑과 섬김으로 시작되는 거예요. Евангелизирането започва не с грандиозни думи, а с ежедневна любов и служене. 하나님 우리가 드리는 작은 친절과 정직함을 통해서 일하십니다. Бог действа чрез малките дела на доброта и честност, които правим. 아멘. 아멘. 결론을 맺겠습니다. Заключение. 인생은 짧고 연함으로 시간을 소중히 여겨야. Животът е кратък и ограничен, затова трябва да ценим времето си. 우리는 하루하루의 시간을 낭비하지 말아야 합니다. Не трябва да пилеем всеки ден. 죄를 회개하고 하나님께 돌아가야 합니다. Трябва да се покаем за греховете си и да се върнем при Бога. 하나님 우리의 은밀한 죄까지도 다 아십니다. Бог знае дори тайните ни грехове. 회개는 하나님의 진노를 풀고 Покаянието е ключът към успокояването на Божия гняв. 은혜의 회복을 여는 열쇠. И отварянето на пътя към възстановяването на Неговата благодат. 가장 중요한 일에 먼저 집중하고 목적 있는 삶을 살아야 합니다. Трябва да се съсредоточим върху това, което е най-важно и да живеем целенасочен живот. 시간과 재능은 한정되어 있으므로 중요한 일을 먼저 하는 거예요. Времето и таланта са ограничени, така че първо направете това, което е важно. 사랑하기도 시간이 부족하므로 미워하는데 시간을 낭비하지 마세요. Нямаме достатъчно време да обичаме, затова не трябва да губим време за омраза. 하나님의 긍휼과 회복을 간구합시다. Трябва да се молим за Божията милост и възстановяване. 고난의 날 수만큼 기쁨을 달라고 하나님께 간구하십시오. Смело помолете Бог да ни даде радост, равна на броя дни на страдания. 다음 세대에 믿음의 유산을 남기십시오. Трябва да оставим наследство от вяра за следващото поколение. 우리 서로 하는 선한 일들이 자손에게까지 이어지도록 기도해야 합니다. Трябва да се молим добрите дела, които вършим със собствените си ръце, да бъдат предадени на нашите потомци. 아멘. Амин. Се молим. Славим Бога, който с тестового от века до века, Господи, животът ни е мимолетен, като Ти би живеця, който живеця сутрин и обяват вечера. 대신 нашето обиталище и нашето прибежище, Господи, дай ни мъдростта да броим дните си, дай ни мъдростта да живеем останалото време според Твоето слово. Дай ни мъдростта да не губим времето и талантите си за безполезни неща. Господи, ние се наскайваме за кръвете си и се пръстаме при Те. Смили се на нас и се обърни от гнева си. Господи, дай ни дни на радостта, равни на дните на страдание по живота ни. Господи, укрепи добрите дела на ръцете ни. Нека малките прояви на добрата, послушанието и работа се превърнат в семена, които спасява души. Нека живот ни се превърне в канали за прославяне на Твоето име. В името на Исус се моли. Халелуя!